So hopefully you remember before the break Надявам се да си спомняте преди да направим почивка. that we had started in 2 Peter chapter 1. Започнахме с второто послание на апостол Петър, първа глава. And we'd gotten as far as the word faith. И стигнахме до мястото, където се говори за вяра. So let's now go to Romans chapter 4. А нека сега да отидем в Римляни 4 глава. And we'll start with verses 11 and 12. Ще прочетем 11 и 12 стих. Okay. И той прие обрязването като знак. И печат на правдата чрез вярата, която имаше, когато беше необрязан, за да бъде той отец на всички, които вярват, макар и необрязани, за да се вмени правдата и на тях. И отец на онези обрязани, които не само са се обрязали, и отец, значи да бъде той, извинявай, че прочета в начало. И той прие обрязването като знак и печат на правдата чрез вярата, която имаше, когато беше необрязан, за да бъде той отец на всички, които вярват, макар и необрязани, за да се вмени правдата и на тях, и отец на обрязани, които не само са обрязани, но и ходят в стъпките на онази вяра, която нашия отец Авраам е имал, когато е бил необрязан. So now Paul's writing to the congregation in Rome. Павел пишеше на църквата в Рим. And in these two verses, тези два стиха, Paul declares that Abraham became a believer through faith. В тези два стиха той им обяснява, че Павел стана believer. Yes. I know it's hard to say in Bulgarian, but той стана вярващ като повярва. Yeah. And that faith was a gift of God. И тази вяра беше дар от Бога. Now, Abraham was uncircumcised when he became a believer. Авраам не беше обрязан, когато той стана когато той повярва. Now, Paul is referring both literally. Павел отнася това буквално. Because remember that Abraham was not a Jew. Защото Авраам, нали помните, той не беше юдеин. He was a Gentile. Той беше езичник. And the Jews, by the way, refer to Abraham as the righteous proselyte. Юдеите обявяват Авраам като праведен прозелит. Yeah. So, as a result of this statement, в резултат на това твърдение, Paul is showing us the process. Павел ни показва процеса, where anybody, Jew or Gentile, където без значение дали е езичник или юдеин, can become righteous in the sight of God. Всеки може да стане праведен пред Бога. So at the end of verse 12, в края на 12 стих, Paul says it's not enough just to have faith. Павел каза, не е достатъчно само да имаш вяра. You have to walk in the steps of the faith that Abraham had. Но трябва да ходиш по стъпките на вярата, която Авраам имаше. So we need to define faith and we need to look at the steps that Abraham took. Ето защо е хубаво защо трябва да дадем определение на това какво е вярата и кои са стъпките, в които Авраам е ходил. Now remember, Abraham became a believer in the true God. Помните, че Авраам повярва в истинския Бог. When he was in Ur of the Chaldees. Когато беше в халдейската земя. You read about this in Genesis chapter 11. Това може да го прочетем в Битие 11 глава. And while Abraham was in Ur, и когато Авраам беше там, God spoke to him and told him to go to the land of Canaan. Бог му говори и му каза да отиде, да излезе от хананската земя. When Abraham believed, когато Авраам повярва, he obeyed. Той се покори. He left his home. Напусна дома си. He left his family. Напусна си семейството. And he went to Canaan. И отиде към Ханан. But Abraham doesn't receive the seal of his righteousness. Но Авраам не получи печата на праведността. Печата на правдата. Until chapter 15. Получи печата на правдата чак в 15 глава на Битие. So he becomes a believer in chapter 11. He receives the seal in chapter 15. Така че в 11 глава виждаме, че той повярва, а в 15 той получава печата на правдата.
He becomes a believer in chapter 11. Да, стана вярващ в 11, повярва в 11 глава. And he gets the seal in chapter 15. И получи печата в 15 глава. So, between those two times, В периода между този период между двете събития, there's a development of faith in the life of Abram. имаше това време беше използвано за да се изгради вярата на Авраам. So let's go to Habakkuk 2:4. It's a verse you all know. Нека да отворим в Авакум втора глава. Четвърти стих, втора глава. Авакум втора глава, четвърти стих. Ето душата му се надигна неспокойно в него, а праведният ще живее чрез вярата си. Okay, so now the Hebrew word for faith тук еврейската дума за вяра is aman. е амън. Okay, it's spelled exactly the same way as amen in Hebrew, which becomes amin in Bulgarian. Да, произнася се по същия начин, както думата In Hebrew it's amen, but in Bulgarian amin. It's pronounced exactly, or... It's written exactly the same. Значи произнася се като на еврейски е написано по абсолютно също. Двете думи се пишат по еднакъв начин, но се произнасят по различен. Едната се произнася амън, а другата се произнася амен, което на български ни знаем като амин. Но записът е по един същ начин. But in Hebrew it can also be pronounced amon. Но на еврейски също може да бъде произнесена като амон. And when we get to Jude chapter 20, you'll see that. Когато стигнем до Юда 20 глава, там ще го видим това. So, amon means faith. Амон означава вяра. Amen Амен means to say, to agree to something. означава да се съгласим с нещо. But amon Но амон means to build up or to educate. означава да изградим или да образоваме някой. It can also mean to look for, like a parent looking after a child. Все едно, както един родител се грижи за детето си. But it's spelled exactly the same way. Но се пише по един и същ начин. Only the context tells you how to pronounce it and what it means. Единствено, контекста, в който е написана, може да даде представа как да я произнесеш и какво е значението й. Как да я изговориш и какво е значението. So let's go to Jude verse 20. Нека да отидем в Юда 20 глава. That's the wrong direction. Стих 20. Стих. А вие, любезни, като назидавате себе си на вашата пресвята вяра и се молите в Святия Дух, So now Jude is thinking in Hebrew. Юда мислеше като евреин. And so he sees that to build yourself up in the faith, to build yourself up, и той вижда, за да изградиш себе си, is the same as having faith. Е същото като да имаш и вяра. You have words like this in Bulgarian. Имате и на български такива. Where just the context tells you how to pronounce it. На които само контекста, в който са изговорени, написани или се използват, ви казва как трябва да ги произнесете. Maya and Maya. Maya. Completely different meanings. Абсолютно различни значения имат двете. So, Jude is thinking in Hebrew. Юда мислеше като евреин. And he understands that faith is not a static condition. На него му беше ясно, че вярата не е някакво стационарно състояние. It's something that you have to build up. А нещо, което трябва да го изграждаш. In Hebrew it's obvious. На еврейски е очевидно това. It's not the same in Bulgarian. Не е по същия начин в България, на български. When God says something is true, когато Бог каже, че нещо е истина, you have to say, ти трябва да кажеш Amen.
Amin means Амин it's true. означава това е истина. And God will look after us И Бог ще ни следи, like a parent. ще грижи за нас. Same word, amon in Hebrew. Същата дума обаче се използва като амон. And you can trust him to do this. Може да му разчитате, че ще го направи. Yeah. See, it's all the same in Hebrew. На еврейски абсолютно всички се пишат по еднакво. So that's a basic definition of faith. Това е основното обяснение на вярата. So let's start looking at the steps that Abraham goes through to establish this type of faith. Нека да погледнем сега на стъпките, които Авраам е изминал, за да установи тази вяра. So let's go to Genesis chapter 12. Нека да отидем в Битие 12 глава. You're going to have to go through these steps in your life. Вие също ще трябва да минете през тези стъпки в живота си. So verses 1 through 4. Тогава Господ каза на Авраам: излез от отечеството си, от рода си и от бащиния си дом и иди в земята, която ще ти покажа. Ще направя от тебе голям народ, ще те благословя и ще прославя името ти и ще бъдеш за благословение. Ще благословя онези, които те благославят, а ще проклоня всеки, който те проклина. И чрез тебе ще се благословят всички земни племена. И Авраам тръгна, както му рече Господ, и Лот тръгна с него. Авраам беше на 75 години, когато излезе от Харан. So the first step in the walk of the faith of Abraham Първата стъпка от пътя на вяра на Авраам is that he's obedient to the word of God. е, че той стана покорен на Божите думи към него. When God tells you to do something, you must do it. Когато Бог ти каже да направиш нещо, просто трябва да го направиш. And everybody in this world, Всеки в света, at some time in their life, в някакъв момент в живота си, will have a divine intervention. ще получат божествена намеса. And if they hear God at that point, И ако чуят в този момент Бога and do what he tells them to do, и направят това, което Той им казва да направят, they will start their walk of faith. те ще започнат да ходят във вярата. But unfortunately, most people ignore God at that point. За съжаление, много хора игнорират Бог в този момент, когато им говори. Abraham has to go from his land, from his family, and from his father's house. В случая на Авраам, той трябваше да напусне собствената си земя, собственото си семейство и къщата на бащиния си дом. Because they represent the three biggest influences in his life. Защото тия три неща бяха най-силно влияещите в неговия живот, нещата, които най-силно влияха в живота му. Now, we live in a different circumstance than he lived in. Ние в момента живеем в по-различни обстоятелства, не тия, които той живееше тогава. His relatives were idol worshippers. Неговите роднини бяха идолопоклонници. That's not true of most of your relatives. За повече от нашите роднини това не е вярно. The things that are the greatest influence in our lives Истината е, че най-големите нещата в нашия живот, които имат най-голямо влияние, които се ни оказват най-голямо влияние, probably television programs, това са може би програмите по телевизията, movies, филмите, the internet, интернет, especially YouTube videos, YouTube, особено пък видеота в YouTube. These are the things that are the biggest influence in your lives. В вашия живот това може би са нещата, които са оказали най-голямо влияние. And these are the things that will destroy your faith. И това са нещата, които ще разрушат вярата ви. So these are the things you probably have to remove yourself from. Може би това са неща, от които трябва да се лишиш или ги премахнеш. If you read chapter 12 verses 6 and 7. И в 6 стих се казва, пак 12 глава. И Аврам пропътува земята до местността Сихем, до дъба на море. В тази земя тогава живееха хананците. И Господ се яви на Аврам и рече: на твоето потомство ще дам тази земя. И там Аврам издигна олтар на Господа, който му се яви. So here's the second step in the walk of the faith of Abraham. И ето е тук втората стъпка на вяра в пътя на вяра на Аврам. He trusts the Lord to fulfill his word. Той се довери на Бог да изпълни своята дума. God said he'll give him the land. Бог му каза: ще ти дам земята. But Abraham doesn't go and try and take the land. Но Аврам не отиде
и да се опита да си я вземе той. Instead, he builds an altar and worships the Lord. Вместо това той просто отиде и построи олтар, на който да се покланя на Бога. And if you have faith in God, Ако имаш вяра в Бог, you will respond to his promises by worshiping him. ти ще отговориш на неговите обещания, които той ти е дал, като му се покланяш. Now, remember the definition of worship. Помнете определението за поклонение. First thing, of course, it means going on your knees. Първото, което трябва да се направи, е да паднеш на колене. Protestants don't usually do that anymore. Protestants. Протестантите вече май не го правят това. But if you're not going on your knees, you're not worshiping. Но ако не си на колене, значи не се покланяш. And Jesus said, when you worship, you must do it physically, and inside you must worship too. А Исус каза, когато се покланяш, трябва да го правиш и чрез действие, и вътре в сърцето си трябва да се, и вътре в себе си трябва да се. You have to bend body, soul, and spirit. Трябва да преклониш тяло, душа и дух. And worship is a necessary step in the development of your faith. А поклонението е необходима стъпка, за да можеш да развиеш вярата си. You are acknowledging that God is in charge of you, and you are not. Ти потвърждаваш, че Бог е в контрол над тебе, а ти не си в контрол над себе си. Verse 8. 8 стих. Оттам се премести към хълма, който е на изток от Ветил, където разпъна шатъра си, така че Ветил беше на запад. А Гай на изток, и оттам издигна олтар на Господа и призова Господното име. Now, all the Bulgarian Bibles, I think, say that he called on the name of the Lord. Мисля, че всички български преводи на Библията казват и той призова името на Господа. It's funny, no Jew ever reads it that way. Интересното е, че странното е, че нито един евреин не го чете, юдеин не го чете така. We read the text to say he proclaimed the name of the Lord. Като четем текста, ние го разбираме като той прокламира името на Бог. In fact, there is one English translation that says he preached in the name of the Lord. Дори има един превод в английски, който се казва, той проповядва името на Господа. And you need to understand the verse that way. По този начин трябва да разбираме този стих. Because this was a step of the faith of Abraham. Защото това беше част от стъпките на вяра, които Авраам He told others about the Lord. каза на другите относно Господ. So the third step is to witness. Така че третата стъпка е да свидетелстваш на другите. If you read verses 10 through 15. От 10 до 15 стих. Настана глад в земята и Авраам слезе в Египет да поживее там. Понеже гладът беше се усилил в кананската земя. Когато се приближи към Египет, рече на жена си Сарая: виж, знае, че си жена красива на глед. Египтяните, като те видят, ще рекат: тя му е жена. И мене ще убият, а тебе ще оставят жива. Кажи, моля, че си ми сестра, за да ми бъде добре покрай тебе и да се опази животът ми поради твоята дума. И като влезе Авраам в Египет, египтяните видяха, че жената му беше твърде красива. Видяха и фараоновите големци, похвалиха я на фараона. Затова жената беше заведена в дома на фараона. So this is the fourth step in the faith of Abraham. Това е четвъртата стъпка в пътя на вяра на Авраам. He stumbles. Той се препъна. This is a very important step. Това е много важна стъпка. We will all make mistakes. Всички ние правим грешки. If you never make a mistake, you'll become proud. Ако никога не направиш грешка, в един момент ще се възгордееш. Pride is the enemy of faith. А гордостта е враг на вярата. Now, it's an important lesson here. Много важен урок е. You don't like to make mistakes. Знам, че не обичаш да правиш грешки. But if you don't make mistakes, you'll become proud. Но ако не направиш грешки, ще се възгордееш. I know you hate those steps, but that's necessary. Знам, че мразиш тези стъпки, но са необходими. If you read verses 16 through 20. По-натам на 16 стих. И заради нея той стори добро на Авраам, който придоби овце, говеда, осли, слуги, слугини, ослици и камили, но Господ порази фараон и дома му с тежка болест поради Авраамовата жена Сарая. Тогава фараон повика Авраам и рече: що е това, което си ми сторил? Защо не ми каза, че ти е жена? Защо ми каза, сестра ми е? И аз се взех за жена. Сега ето ти жената и иди си. И фараон му определи човеци, които изпратиха него, жена му и всичко, което имаше. Така Авраам излезе от Египет, той, жена му и всичко, което имаше, и Лот
с него и тръгна към Негев. Yeah. Oh, yeah. Go ahead. Авраам беше много богат, с добитък, с сребро и злато. Now, why did Abraham go down to Egypt? Защо слезе Авраам в Египет? There was a famine in the land. Имаше глад в земята. If Abraham had stayed in the land of Canaan, Ако Авраам беше останал в хананската земя, the Lord would have provided for him. Бог със сигурност ще да му снабди нуждите. Is that right? Yeah. Така ли? But Abraham went down to the Nile River Но Авраам слезе към река Нил, because it always runs. защото там There's always water in the Nile River, имаше винаги вода и храна. at least in the past. Поне в миналото е било така. There will be a day when there'll be no more water in that river. Но ще има ден, ще дойде ден, в който в тая река няма да има вече вода. So now God comes to Abraham И ето сега Бог идва при Авраам and he prospers Abraham. и го благославя да преуспява. Now Abraham's just made a big mistake, Авраам току-що беше направил голяма грешка. and God doesn't tell him anything about the mistake. И Бог не му каза нищо относно грешката, която беше направил. You know, if you made a mistake like that, Ако направите такава грешка и ви, you would expect God to come to you and beat you on the head. очаквате Бог да дойде и да почне да ви налага по главата. But remember this definition. Но напомните все пак това определение. It can mean to look after a child like a good parent. Може да означава да се грижиш за детето си като един добър родител. And you see, a good parent provides gifts for their children even when their children are bad. И като добър родител, родителите дават подаръци на децата си, дори децата им да се държат лошо. You have any parents here who can tell you that? Има ли родители, които могат да го потвърдят това нещо? Your children are bad, Детето си се държи лошо, and you still give them food every day. въпреки това ти го храниш всеки ден. That's the way a good parent is. Това е нещо, който правят си добрите родители. But that's part of the definition of this word in Hebrew. Това е част от дефиниция, от определението на тази дума на еврейски. God gives you gifts not because of what you have done. He gives you gifts because He is good. Бог ти дава дарове не заради това, което ти си направил, а ти дава дарове заради това, че Той е добър. My wife had a very old cat. Жена ми има една възрастна котка. The cat was 18 years old when it died. Котката е 18 годишна, когато почина. Беше на 18 години, когато почина. Имаше. Yeah. And every day when I got up, И всеки ден, когато се събудих, the first thing I did was feed the cat. беше да храня тая котка. And from the moment the cat realized that I was awake, И в момента, в който котката осъзнаеше, че аз съм буден вече, cat would start to moan and wail. котката започваше да мялче и да мрънка, да ръмжи, да мърка. Every day I fed the cat, Всеки ден храних котката, but the cat had no faith. но котката нямаше вяра. Cat was like a lot of Christians. Котката е като много християни. They get up in the morning, Стават сутринта and the first thing they do is moan and wail to God. и първото нещо, което започват да правят е да мъркат и да мялкат пред Бог. If you have faith, you will not act that way. Ако имаш вяра, няма да постъпиш така. Chapter 13, verses 3 and 4. 13 глава, 3 и 4 стих. И от Негев продължи постепенно до Ветил, до мястото, където от по-напред беше поставен шатър му между Ветил и Гай. До мястото, където първоначално беше издигнал от Тара, и там Авраам призова Господното име. And by the way, this is the very same word that we read before. The Jewish understanding is he proclaimed the name of the Lord. He preached in the name of the Lord. Относно абсолютно същата дума, която на еврейски ни дава обяснението, че той проповядва, прокламира Словото на Бог. Това е името на Бог. This is the sixth step in the faith of Abraham. Това е шеста стъпка във вярата на Авраам. He returns to where he was. Той се върна там, където беше. When we fail, Когато се провалим, when we go away from the will of God, когато се отклоним от волята на Бога, we have to repent and return to where we were before. трябва да се покаем, да се върнем там, където сме били преди. Now, later in this chapter, По-късно в тази глава, we'll learn that the land was not productive enough to support the herds of Abraham and Lot. По-късно в тази глава ще видим, че земята, където бяха, не беше достатъчно продуктивна, за да може да снабди
рода на Лот и на Аврам. So we know the land is still suffering the effects of the drought. Знаем, че Аврам вече страдаше от ефекта на засушаването. The land is still. Земята страдаше от ефекта на засушаването. But Abraham has realized his mistake. Но Аврам осъзна грешката си. He's left the security of Egypt. Той напусна сигурността си в Египет. He's left the security of the great Nile River. Напусна сигурността на голямата Нилска река. And he's gone back to the land that's suffering from a drought. И се върна там, в същата тази земя, която вече страдаше от засушаване. If you read verses 5 and 12. И Лот, който придружаваше Аврам, също имаше овце, говеда и шатри, но земята не ги побираше всички, понеже имотът им беше много. Те не можеха да живеят заедно. Така се появи спречкане между Аврамовите говедари и Лотовите говедари. По това време хананците и фаризейците населяваха тази земя. Тогава Аврам каза на Лот: да няма, моля, раздор между мен и тебе и между моите говедари и твоите говедари, защото ние сме братя. Не е ли пред теб цялата земя? Моля, нека се разделим. Ако ти идеш наляво, аз ще ида надясно. Ако ти идеш надясно, аз ще ида наляво. Лот повдигна очи и видя, че цялата равнина на Йордан е добре напоявана, чак до Сигор, като Господната градина, като Едемската земя. Това беше преди Господ да разори Содом и Гомора. Затова Лот се избра цялата Йорданска долина